Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 6 октомври. Аз съм Ирина Павлова. Ето водещите теми. Софийски градски съд спря производството по делото за обезщетение на пострадалите в Хитрино. Адвоката на потърпевшите ще обжалва решението. Доставиха съоръженията за ледената пързалка в парк Студентски. До края на месеца ще бъде извършен монтаж и пробен пуск на атракциона. 17-годишният Ники претърпя успешна операция за отстраняване на тумора. Момчето вече не е в интензивното отделение и показателите му са стабилни. Софийски градски съд спря производството по делото за обезщетение на пострадалите от взрива на гара Хитрино. Това съобщи за телевизия Шумен адвоката на потърпевшите Николай Димитров. Мотива на магистратите е, че първо трябва да приключи наказателното дело срещу двамата машинисти – Димитър Михнев и Радослав Петков. Над 30 са гражданските искове на пострадалите при взрива на цистерна на гара Хитрино на 10 декември миналата година. Общата стойност на обезщетенията е около 10 милиона лева, каза адвокат Николай Димитров. Съдът спря производството, тъй като прецени, че следва да изчака наказателното да приключи. И в тая насока постанови определение, с което спря производството по делото. По аналогични случаи пред други състави имаме същите определения на съдилищата, които са още две, но същите са обжалвани и въззивните инстанции отменят тези определения за спиране и вменяват на първоинстанционните съдилища да продължат производствените действия по делото. Ето за това ще депозираме частна жалба срещу спирането на делото. Очакваме делото, защото преживяхме много, каза един от пострадалите при трагичния инцидент Ремзи Ислям. Очаквам да бъде нещо в полза на нас, малко поне оттам да имаме подкрепление за това, дето сме изживяли толкова тежко. Ремзи Ислям допълни, че очаква съда да постанови обезщетение по-голямо от 500 000 лева и разчита на реална преценка от страна на магистратите. Политическите теми в емисията. ГЕРБ закри предизборната си кампания в село Цани Гинчево, където в неделя ще се проведат частични избори за кмет. Гости на събитието бяха областния координатор на ГЕРБ Любомир Христов, както и общинския председател на партията Ешреф Реджеп. Кандидата на ГЕРБ Павел Динков заяви твърдата си решителност да работи в интерес на жителите на Цани Гинчево. Ешреф Реджеп изказа благодарност за инвестициите, които кабинета Борисов отпуска за развитието на общината. Част от тях са ремонта на читалището в Цани Гинчево, рехабилитацията на пътя Никола Козлево Нови пазар и предстоящото реновиране на стадиона в Никола Козлево. Чрез избора на Павел Динков реалните политики, насочени към хората, ще бъдат още по-успешни, подчерта Любомир Христов. Сега към една добра новина. 17-годишният Ники от Шумен претърпя успешна операция в Турция за отстраняване на тумора. Това съобщават във Фейсбук близки на момчето. Припомняме, че дарителската кампания за лечението на Николай Иванов стартира през май и обедини хиляди хора. След поредица химиотерапии, туморното образование намали размерите си и това позволи да се пристъпи към отстраняването му. Два екипа в операционна в продължение на 12 часа се бориха с тумора, съобщават близките на Ники. Поради отстраняването на коста за окото е изградена нова, като са взети части от крака и корема. Ники вече не е в интензивно отделение, чувства се добре и показателите му са стабилни. Доставиха съоръженията за ледената пързалка в Шуменския парк Студентски. До края на месеца ще бъде извършен монтаж и пробен пуск на пързалката, съобщи Петър Илиев, управител на атракционите в парка. В началото на месец ноември шуменци ще могат да се забавляват на най-новия атракцион в парк Студентски – ледена пързалка. Тя е с големина 400 квадратни метра и ще бъде разположена на игрището. Близо 50 човека ще могат да се пързалят едновременно, обясни Петър Илиев, управител на атракционите в парка. Ще има и места за зрители. Трибуните са започнати да се монтират, просто седалките ни са сложени още. До няколко дена и това ще свършим. Целогодишно ли ще работи? За парзалката не. Тя ще бъде само през зимния период, защото пък и спортната площадка зимата не може да се ползва. Ползвам я за парзалката. Парзалката ще работи всеки ден от 10 до 23 часа. Входната такса за деца и възрастни ще бъде различна, но още не е определена, каза Петър Илиев. Другия проблем, пред който
който е пред нас е набиране на персонал за тази парзалка. Трябват ни квалифицирани хора, които умеят да се парзалят, инструктори, за да може и гражданите, които не са карали никога, да има инструктор, който да им покаже, нали, как да се парзалят, да се избегнат травми. Собствениците на парзалката са осигурили около 300 чифта кънки от всички номера. Заради рали Стари столици, движението в Шумен ще бъде ограничено от 11 до 14 часа в събота и от 13 до 16 часа в неделя по булевард Славянски, от улица Карел Шкорпио до улица Адам Мицкевич. Също така от 8 в събота до 16 в неделя ще бъде затворен булевард Симеон Велики в участъка от улица Раковска до улица Генерал Столетов. Паркинга пред община Шумен от военния клуб до театъра трябва да бъде освободен за времето от 7 до 14 часа в събота. За безопасното провеждане на скоростните етапи се затварят за движение и няколко пътни участъци. Те са от вилната зона на квартал Боян Българанов до входа за село Лозево. Движението там ще бъде забранено от 12.30 до 14.30 часа в събота и от 9 до 12.30 в неделя. Ограничение се въвежда от портала на Шуменско пиво до село Новосел през Стария град за времето от 13.15 до 16.50 в събота и от 8.30 до 14 часа в неделя. От 12.40 до 14 часа в неделя се затваря друг участък. Това е от портала на Шуменско пиво до входа на село Лозево. В Шумен от 14.40 до 17.10 в събота ще бъдат затворени площад България, както и подходите на улиците към него. Булевард Славянски до първата пресечка на комплекс Херсон, булевард Велики Преслав до улица Презвитер Григорий, улица Мадара до улица Преслав и улица Плиска до улица Хана Спарух. За същото време в събота там се забраняват престоя и паркирането. Още в емисията. Между 18 и 20 кг от кошер средни добиви отчитат тази година пчеларите в Шуменския регион. Годината е по-слаба от миналата, казаха производители, които предлагат мед и пчелни продукти на изложбата Базар, част от фестивала Шумен Жужи. С пчеларство Хакашукри се занимава от 1991 година и в момента гледа 200 кошера в село Боян. Очаквал е тази година да извади поне по една тенекия мед от кошер. Не стана, много сушила беше годината, нали? Нямаше дъжд, дъжд няма ли, прашеца спря и така. Но пак сме доволни. Произведените мед и пчелни продукти Хакашукри продава предимно на дребно на цени между 8 и 10 лева за килограм. На съседната маса е Иван Иванов от Нови пазар, който се е захванал с пчеларство преди 4 години и вече е регистриран производител. По думите му, хората, които искат да се занимават професионално с пчеларство, са изправени пред нелеки административни процедури. Ние отначало, като тръгнахме, ако знаехме как става регистрацията, изобщо няма да се занимаваме. И всички пчелари, които ги питам, те затова не искат да си излагат продукцията, защото бюрокрацията е много голяма и бумажщината, която трябва да се попълни, за да се стигне до крайния потребител. Минаваш през 5-6 проверки и така нататък. Нямам нищо против, нали, от проверките, те трябва да се контролира здраво. Но за да се изложи една продукция, да изядат пчеларите на пазара открито, трябва всичко да е както трябва. И възможно, нали, държавните органи да направят колкото се може повече улекотена процедурата по регистрация по цялата история с бумащината. Тази година Иван Иванов и съпругата му са доволни от добивите. Извадили са от 15 до 20-25 кг мед от кошер. Зависи от района. Все пак имаме три пчелина. Сега, която е пчелина в гората, там няма проблем. Там добива почти гони миналогодишния. С изключение на липата, която, нали, успя само първата седмица да цъфни както трябва и после да фана сушата. Но като общо добива е като миналата година. Пчеларите са категорични, че все повече хора оценяват качествения пчелен мед и продукти като прополиса и пчелния прашец, които са изключително полезни за здравето, особено през есенно-зимния сезон. 931 семейства с първокласници от Шуменска област ще бъдат подпомогнати от държавата с 250 лева. Толкова са одобрените заявления за еднократна помощ към този момент. 85 от подадените молби са били отхвърлени, показват данните на Шуменската социална дирекция.
По данни на дирекция социално подпомагане Шумен, към момента са подадени 1016 молби за отпускане на еднократна помощ за първокласник. Одобрените молби са на 931 семейства, които отглеждат първокласници 952. През миналата година са били подпомогнати 1199 семейства. Сумата от 250 лева се отпуска на родители, чийто доход не надхвърля 400 лева на член от семейството. При подаване на молба за тази еднократна помощ, основното, което трябва да знаят родителите, че е най-важното удостоверението от съответното общинско или държавно училище, че детето е записано за 2017-18 година в първи клас. Това е единственият документ, който вече изискваме от училищата и от родителите. Родителите, които имат право да получат еднократна помощ, но все още не са подали документи, разполагат с още една седмица, за да го направят, напомня Мартина Драгнева. Пълна консервация и реставрация на Преславското златно съкровище правят чуждестранни специалисти. Находките връщат пълния си блясък благодарение на научен проект на Римско-германския централен музей в Манц, Националния археологически институт с музей Камбан и археологическия музей в Велики Преслав. Една от най-богатите и бляскави находки от българското средновековие, Преславското златно съкровище, е показвано в цял свят. От откриването му преди близо 40 години до сега не е правена пълна реставрация на ювелирните накити, обясни директорът на археологическия музей във Велики Преслав Пламен Славов. До сега имаме единствено частична реставрация на част от предметите, така че за първи път цялостно абсолютно всички находки от съкровището ще бъдат консервирани, тъй като имаше спешна нужда от това, особено що се отнася до перлите към съкровището, които са от органичен материал и същевременно изключително много се влияят от условията. През февруари половината от находките, съхранявани в трезора на археологическия музей във Велики Преслав, отпътуват за Германия. В изследователския център на Римско-германския централен музей в Майнц по реставрацията и консервацията на уникалните бижута работят немски и френски специалисти. В екипа от българска страна е професор Веселина Инкова, извършила частичната реставрация на отделни елементи от съкровището. Преди броени дни първата серия находки са върнати от Майнц и могат да бъдат видени в Преславския музей в пълния им блясък. В момента в Майнц е втората част от съкровището, което предстои да бъде консервирано до края на март следващата година и да се върне отново в нашия музей и да го експонираме вече цялото. Наред с консервацията на Преславското злато ще бъде извършен и пълен анализ на накитите, от вложените материали до използваните техники. Важна част от българо-германския проект е издаването на монография, в която ще бъде описано всичко, свързано с ценната археологическа находка. Призив за набиране на средства за градежа на православен храм отправи църковното настоятелство в шуменското село Вехтово. До момента са събрани около 17 000 лева, а за започване на строителството са необходими още около 30 000. В момента християните в село Вехтово ползват за църква преустроената сграда на някогашна кръчма. Зданието е много старо и се руши, поради което част от вярващите се страхуват да стъпят вътре. Инициативата за изграждането на нов храм бе подета преди 3 години, когато общината дари парцел в центъра на селото, а архитект Добрил Добрев изработи безплатно архитектурен проект. Бе направена и първа копка, но от тогава до сега мястото остава само една поляна. Строежът ще струва 125 000 лева, като до момента са събрани едва около 17 000 лева. Хората са разкрили специална банка сметка, с която се надяват да съберат поне още 30 000 лева, за да започне да се работи по първия етап на проекта. Имаме подкрепа от цялото село, събрани са средства, но знае, че по селата са възрастни хора. Всеки си отдели по някой лев, тъй да кажа, от залъка си отдели, но сумата, която е събрана, не е достатъчна и затова търсим спонсори. Удряме на камък за сега, но се надяваме, че поне за първия етап сумата ще бъде събрана и до година да можем да започнем строежа. Въпреки трудностите, хората са твърдо решени да успеят. Готови са да се включат в строежа и с безвъзмезен труд само и само един ден в селото да удари камбаната на нова църква. Вярвам, че църквата ще я построим. Ще се борим доколкото може, деца казва, с ногти, но църква ще построим. Ние сме поели тая инициатива, както казва нашия отец Васил.
Това ви е мисия. Те с хорица, които са, нали, на преклонна възраст, имат нужда от подкрепа. Църквата е, която може да им даде надежда. Никой път няма се откаже от Господа, от църквата, и храм ще има. Те, както каза сестра ми, пускат слухове умишлено, за да не стане някой, се молят да нямаме църква. Няма такива работи. Ние сме тръгнали, аз съм тръгнала от 20 годишна, дядо ми ме водеше на гърба си в Ивански, като сме нямали църква. Просто вярата е в нас, ние не можем да се отделим от Господа. Зато и че църква при всички случаи положения ще има. Християните във Вехтово казват, че църква на селото е изключително необходима, тъй като за някой тя е единственото различно и хубаво нещо в ежедневието им. И сега едно съобщение. На 7 октомври, събота, от 9 до 12 часа, телевизия Шумен ще преустанови излъчване. Причината е профилактика на съоръженията на Енергопро за доставка на електроенергия. Сега нека си припомним водещите теми. Софийски градски съд спря производството по делото за обезщетение на пострадалите в Хитрино. Адвоката на потърпевшите ще обжалва решението. Доставиха съоръженията за ледената пързалка в парк Студентски. До края на месеца ще бъде извършен монтаж и пробен пуск на атракциона. 17-годишният Ники претърпя успешна операция за отстраняване на тумора. Момчето вече не е в интензивното отделение и показателите му са стабилни.